Той къде те уби, бе? Мене ми никой не му това. В смисъл, откъде те пика? В средата на центъра му Да отели два опитам да пъти. се постегна, ама като се ядосам и нищо ни действа. Айде. Играем по-нормално. Как му ще това? Горе никой не слуша. Има един горе. Добре! Никакъв шанс, просто как му уби то? Двама има горе. Сам си го. Пази. Пази се пуката от отгоре. Гледай горе. Гледам ти горе, ма те ще кампат тези всяка победа. Идва един отгоре. Имаш един отдолу, обаче вътре в база. Горе! Идват отгоре. Айде Знам се дали е по-край чисто това, бе! педерат. Как няма да умре колко с гъвня? Ти отиваш 35 патрона и той не умря. Как се глична оня там, сега не мога да мина да го убия. На 7 късно стои. Начало раунда! Той е хакер. Този е хакер. Кой? Пука Си си в Арешка? пистолета. Да. Аз Не знам, бе, че е хакер. отзад се пукаш, тъмън да ти кажа.